Практика вътрешно пространство. Аз съм Диана Маринова. Настани се удобно. Може да си седнал, легнал, както за теб е комфортно. Няма нужда да правиш нищо правилно. Тук съм просто да те водя. Направи няколко дълбоки вдишвания през носа и издишай през устата. Усети своето тяло. Може да е уморено, може да е напрегнато, а може да изпитваш лекота. Каквото е достатъчно. Дишането идва и си отива, без да го промениш. Представи си, че вътре в теб има пространство. Пространство, в което не се стараеш. Не се събираш на сила. И с всяко твое вдишване позволи на енергията си да се връща там. Не я дърпай. Не я управлявай. Просто и позволи. Това пространство не контролира. Не притиска. То приема. Ако се появяват мисли, остави ги да минат. Не се опитвай да ги спираш. Ако има усещане, остави ги да бъдат. Това пространство е вътре, във всеки от нас. Винаги е било тук. Остани още няколко дълбоки дъха. И когато си готов, отвори очи. Пространството остава с теб.